Гости на народните борбери, заместник министър на енергетиката, Делян Добрев, народният представител Иван Петров, кандидатът за кмет на община Симеоновград от ГЕРБ Пейчо Стайков, заслуженият майстор на спорта Димо Костов, който 20 години е бил тренер и преподавател в Порто Рико. Заслуженият майстор на спорта Димитър Кончев, заслуженият майстор на спорта Бозар Дожиев, заслуженият съдия Пино Чуфутов, Време е 2 минути по точка. Той иска да се бори, бе! Той сам се писал! Асен Борисов, Георги! Асен Борисов, Георги Господинов. Той е гладен! От Ромски происход. Заслуженият майстор на спорта и съдия международна категория. Господин Бирич Фудов ще представи създателите в категория Симеоновградска свободна, Мариан Митков и Антон Пантерата. Айде, Пантера! Айде, Лука, не ласа! Тук е мато. Ангел Асенов, Митко Митев. Кенев, Белче Михайлов. Време. Да излезат категория плюс 95 кг. Божидар Бойджиев, Казанлък. Божидар Бойджиев, Казанлък. Ясен Табаков, Хасло. Ама ли
Ешаме. Гуздар Войджи. Казалов. Яша, Гуздаре. Саня, Кати, Павла. Какой номер все? Нет, нет. И Борис Танков. Время. Победитель Атанас Илиев. Я в кафе, и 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 в кафе.